Един час в интернет или един час в библиотеката? В интернет. Предпочитам в библиотеката, обаче правя точно това. В интернет. Нещо, в което мрежата е незаменима? Мисля, че секса. Какви са хората, които не могат да живеят без интернет? Модерни съвременни хора. Това е. Аз мисля, че бъдещето е това. Просто вече и телевизии и всичко ще отиде на кино, според мен. А как ще обясниш на човек, който е бил 20 години на самотен остров, какво е интернет? Мисля, че няма нужда да му обяснявам. Показвам му. Какво е откритието, което ще измести мрежата? Мисля, че пътуванията вече в космос и така нататък, ако трябва да сме сериозни. Сега не искам да се лигава, но май натам отиват нещата. Всъщност тя мрежата ще бъде в тези неща. Мисля, че тя ще е навсякъде. Просто без нея не може. www, ало или give me 5, как общуваш? Не, за сега си общувам с хората нормално. Ще ти кажа, скайп. Да. Телевизора или компютъра би изхвърлил? Мисля, че телевизора. Скоро време ще му дойде времето. Да. Компютъра е къде е по-високо стъпал. Какъв би бил светът без интернет? Определено скучен, но по-добър. Какво количество интернет е вредно за здравето? Мисля, че всяко прекалено нещо си е вредно за здравето. Ако аз самия съм жертва на това застояване пред компютъра, било то пред интернет, било то пред игра или пред някой софтуер нещо да правиш. Застояването хората са го казали, седиш ли повече там 5-6 часа, си е опасно. Има ли количество интернет, което е полезно? Има, да. Точно този тип хора, които вечер се прибират вкъщи, след работа, искат да прочитат нещо, намират точно това, което им трябва, вършат си работата и намират време да обърнат внимание на живите около тях. Кажи ни един случай, в който си почувствал силата на ВВВ. Той не е един. Най-фрапиращия. Най-фрапиращия ми е малко трудно сега точно се сета, но абсолютно почти ежедневно съм Google, там Essay Dictionary онлайн и така нататък, винаги ми се налага. Абсолютно, постоянно съм в интернет. А на кого задаваш и въпросите си преди да откриеш Google? Бях доста досаден и аз. Постоянно питах що, кое, как и така нататък. Не знам, на това не мога да отговоря. В смисъл, в интернет откривам почти всичко, което ми трябва. И обикновено това, което не откривам, започвам да досаждам на хората как да го намеря. Съответно не ги питам кое как е, къде в интернет мога да го намеря. Общо взето съм досаден. Кое е най-важното нещо, което си научил в интернет? Това е вече сериозен въпрос. Малко ме затруднява това. В смисъл, има много важни неща, които съм научил, но най-важното е... Може би едно от най-важните неща за мен е като музикант и въобще човек, който се занимава с музика и с софтуер, музикален софтуер и графичен софтуер, повечето от нещата, които знам за тези работи, са от интернет. Добре. Въобще помагам и в професията. Това мога да обобща. Колко струва целият интернет? Колко струва целият интернет? Не знам, това вече според мен е голяма цифра. Може пък да се окаже, че и нищо не струва. Знаеш, някои прекалено голямите неща са абсолютно нищо. Може би се държат на една усмивка или нещо от сорта, сигурно там Бил Гейтс и тези хора знаят. Пиратството в интернет, полза или вреда? Полза. Аз винаги съм бил пират. В смисъл, знам за какво говориш абсолютно, но аз си признавам съвсем чисто сърдечно, че свалям MP3 и свалям софтуери. Просто докато го има... Не можеш да кажеш, аз никога не свалям, това с онова. Всички свалят, абсолютно. Торенти, това е свобода, това е също все едно да ти дам касетка едно време. Да. Същото е. Просто не искам да си кривя душата, ползвам пиратството в интернет. Може би няма да тръгна да го подкрепям с транспаранти по улицата, но го ползвам. Концерт по радиото или по интернет? По радиото, между другото, пък в последно време започва не знам дали само на мене, но изпитвам една носталгия към радиото и предпочитам да слушам неща, докато съм в колата, примерно, и карам. Там не можеш да имаш интернет, поне аз. Сега някои от големите хора сигурно имат, но аз нямам и слушам радио.
В последно време предпочитам повече тези неща. Добре. Въпрос на настроение. Хард диск или хард рок? Те са, според мен са взаимно свързани. Вече хард рок без хард диск няма. Да. Да очакваме ли ваш следващ албум по интернет? Аз абсолютно мисля да правя повечето от нещата, свързани с музика в интернет. Мисля, че да. Ние така или иначе сме си качили целият албум, свободно да се стримва и да се слуша и да се сваля. Просто интернет, за жалост, уби някои продажби, от които и аз съм зависим. Нали, отново става дума за пиратството, но така или иначе това е такъв е хода на времето. Това не може да се спре. Трябва да се измисли, просто хората трябва да станат по-различни. В България още е рано. Добре. Кое е най-яркото ти преживяване в интернет? Най-яркото ми преживяване в интернет беше когато бяхме в Лондон и свирихме в Брикстън Телеграф, го стримваха концерта по интернет. Яко. Което беше много, много готино и това е така единственото, което. Кое е първото нещо, за което се сещаш, когато чуеш думичката интернет? Първият път, когато първият ми достъп до интернет беше някой от групите, на които бях почитател, да отида веднага, нали, да прочета нещо за тях. В смисъл рок, музика, китари, такива неща, техника. В последно време коли. Най-обичам да търся менюали за коли. Примерно и такива неща. Като родител интернета помогна ли ти е нещо? Аз да се призная, не съм от този тип. Много от моите приятели ползват интернет, даже имам познати момичета, майки, които са в разни форуми, майчински и така нататък. И обменят си информация така, както примерно автомобилистите и музиканти и така нататък. Нямам никаква представа. Жена ми може би има, но аз съм малко по-такъв. Не съм, като родител не съм го ползвал. Вероятно още не съм дораснал. Ще дораснеш, примерно. Надявам се. Добре, благодарим ти за това интервю и успех. Мерси.